съм с тебе заради парите. Утре няма да те потъне свят Исус. Колко пари струва един живот? Видях да лъжат, затова внимавам вече с хората. Исус е, че лесно днес продава дружбата. Когато нямах нищо в живота, никой не звънеше на телефона. Днес ме търсят за интерес, но вече знам кой какъв е. Много хора носят маски и говорят хубаво, а после уважават. Искат да ме видят слаб, но аз се вдигам пак и пак. Парите идват и си тръгват, но истинският човек остава. А фалшивите хора бягат първи при проблема. Исус ти е всеки, що ми имаш пари. Всички викат: брат ми си ти, Исус, но останеш ли без него?